Хора, аз съм Кесто и не си играем в Slamcraft. Сега ще направя едно ревю на сервера. Ето 3-6 човека. Ето това спауна. Има някакво бусяно. И как да станете ютубър. И така правилата. Забранявате рекламите на други сервери, грифа позволен. Забранява се пръснето на ранг, пари, XP, оръжия, бан и други. Забранява се използването на хакове. Забранява се чакай, ще кажа. Тук са админите. Този Жонди е онера. И другите са само админи. Доста ми лаги. Ето това е спауна. Това е дупката. Как не е глава. Окей, тук има още някаква дупка. Това не е дупка. Някаква малка къща. А не, това е трап. Да. Ето. Сега ще ви покажа варповете, които са варп екип, който е на спауна. Варп енчант, който е нещо бавен. Вземем енчант. Ент. Откриенда. Да не ме кихи много, но става. Твърде много капащо ми. Искаме някаква куя. Ето това ще чуех какво е. И накрая разбрах, че онера не е много какво да прави и се стреля нещо. Пак е някакви кумчики, където не знам какво означават. Дупката. Върху евенти да ви покажа. Ето е него. И кръпчета на кефното чистенето. Окей, спаунзивно не е протекал както трябва. Тук са видовете евенти, такива малко марихуана, не знам защо. Тук е Leaves, директно това е листо. Окей, яко стана. Тук е някакъв чест евент, не знам. Slamcraft, окей. Това са самите евента. Окей. Тук е спринта. Няма да ви покажа всичките. Тук е майн евента. Тук го е кръстил War евент. Следващия Warp Жайо. Доста ме кефи Жайо. Защото те са като камери и сега там. Ще от древената глава. Здравей. Дето легла, някакъв чест. Но защото няма. Окей, бъдехме Жайла. Сега Warp Leaf евент, който ви го показах. Ето ги него. War евент също ви го показах, правилата за сам спауна, PP, арена 1. Окей, год. Кихме. Само този лайп не бях гледал.
Окей. Ето го, без друг красен. Окей, кефне. Видим си изберем 2. Да. Зарежда пчелките. Окей. Това той. Да. Добра. Това е треска PvP арена. Какво правят? Хвърлят долу. А това тук какво трябва? Коля. Да ви прецените какво не може да се сетя. Ако сте да започнете сгради, явно този ларп не е довършен. Защото няма. Окей, няма такова. Това да ви казах. Сега ларп SMS. Окей, ранг гладиатор. Това е 40. Те глупости. Ето малките. Точно двойка с 10 бедрак. Това е командите. Така се ми вижте. Така ранг може да се закупи на Sky. Да. Окей, тук са бонуси към ранговете. Гладиатора получава 127 бедрок и 10 медарки. Спартанеца 2 стака бедрок, 15 лега. Голда 3 стака бедрок, 20 лега и тук титана, който вече имаме един такъв, но сега не е вътре. 5 стака бедрок, 30 лега, 35 хелпки, един дъма блок и един спаунер по желание. Окей, търчим така. Има още варпи, които са скрин. Те пак е на варп евент, ето го не. Ще си дам ски 5. Не мога да видим повече. Доста е дълъг и за тук финиша. Тук нека ето. Окей. Тук вчера имаше честване, сега ги заменил стик. Бахме спида. Окей, аз съм добре джампър. Виж не мога да направя. Окей, се пробва това да мине и ще видим. Следващия варп е варп YouTube, който пак е на спална. Оп. И тук е варп YouTube. За целта трябва да са ви нужни поне 600 абоната. Преди да вземете своя ранг, трябва да снимате видео. Трябва да снимате по едно-две видеота на седмица. Може да видите командите и другите глупости на Warp SMS. Тук има надпис в началото. Дорещо сервер на Soundcraft. Евенти. Има всеки петък и събота от 20 часа. Не е много разбираемо. Сайта е www.swampcraft.ale.bg, който скоро ще бъде отворен. В момента още не съществува. Окей. Тук спам хемпич. Окей. Чакайте. Слушайте, бай. Много ме бъгна клавиатурата и сигурно ме чувате, защото не съм в компютър. Окей, казаха и бъба. Това беше от мен. Лукер стоп. Как да знаете,
вече това, нека се скочите с ням. Следващият мен.